Значи това герда е допълнителна брава, това е най-разпространения вариант и разбира се за който говорим. Това е допълнителна брава, тя става на всеки тип врата, разбира се има разлики когато е дървена вратата, когато е метална и това трябва да отиде човек, който е оторизиран да монтира, защото има хора, които са оторизирани да режат само ключове, да правят дубликати. Разбира се, има и хора, които са оторизирани да монтират герда, какъвто съм аз. Сами можете да проверите, разбира се, в сайта на герда, кой може и кой не. Та, исках да ви кажа, че на всяка една врата става да се монтира герда, но зависи от нейната структура и това специалистът, когато дойде на място, може да погледне от какви крепежи се нуждае бравата. Има допълнителни планки, които понякога се налагат най-често на дървените врати да се монтират, за да може да стане достатъчно стабилна бравата, че да се ползва от хората и най-вече да има ефекта, който всеки желая, да е максимално стабилна и в същото време, както предполагам знаете, тя се води High Security заключване, което не може да бъде отключено.